си тук и малък камък. Чай, бе, тук да го место. Не се стана обратно. Ай, го е. И тук пак остава... Той ще ми по-скът глупа на една търче съседния. А като хапнем ще натежим на морето. Чакай, не съм на каквото риза там. Абе, то с мога говоря английски, ва. Това е... Ще малко се разминавате. Както е голямата града, пада долу тук, а разкаква долу върху него. Няма... Да, така... Добре. Някъде, където условно по-лесно ще ни... Диаграма, с това да покажем височини. Това не е интересно. Това не е правилно. Намерихме къде да гори. Височина? Да, височината. Други разрез, който бихме направили, бихме могли да направим тук в случай преминаването от отвореното към отвореното пространство. Да, и тук движението иска. Има ли нещо от тази стълба? Тук се стави на вас така? Да, горе-долу същата пак с... Добре, ето е така обаче го завъртиме. Както е така, да го сложим. Чакай, чука. Жоро, я пусни един чук на тук и е тази сла. Бавно пускай. Пет, какво стане? Ами каза. Много голям гъстела. Не там, е тука. Теди. И не дей се на ръка. Колко внимателно сега... Виж аз как съм хванал. Айде поднася и до другата. Много добре. Тази страна трябва... Опа. Падай надолу. Така ги сме ние. Времето е на категоричното мнение, че трябва да се